Всичко в този магазин може да е твое, но само ако отговориш на 2 от 3 въпроса. Здравейте! Бензин в кръвта, гуми в сърцето. Ние сме от Fastline Fever, място за спортни коли и яки предизвикателства. Днес не гоним коли, а гониш време. Защото ако отговориш правилно на нашите въпроси, Да ви предоставим шанса да изчезне за 60 секунди, но не с спортен автомобил, а с пазарна количка, пълна догоре и то напълно безплатно. давай пейка. Здравейте, момчета! Искате ли да участвате в нашето предизвикателство, да изчезне за 60 секунди, ако отговорите правилно на 2 от 3 въпроса? Добре. С пълна количка догоре. Добре, първи въпрос. Какво означава ERS при Audi? РС е типа на колата, че е спортен. Първи въпрос. BMW е известно основно с предно задвижване, задно задвижване или 4x4? Грешен отговор. Добре. Коя серия на BMW е най-популярна? Спортна. М. Точно Точно така. така. Да дадем шанс на другия господин. Добре, нека да дадем шанс на другия господин. Нека да започнем с Audi. Какво означава съкръщението BMW? What? Bro, what are you talking about, man? Help me! Help me! Така. Банка. Байришер моторен вингвир. Добре, с малко помощ успяхме. Немски е слаб, но добре, нека ще ви предоставим възможност. Така, добре. Вземате количката, броим 3, 2, 1 и стартирате. Каквото пожелаете. Имате 60 секунди. Готови ли сте? Едно, газ, давай! Те са много бързи. Давай, каквото можеш. Давай. Давай. Леле, тука. Леле, ние не можем да ги настигнем. Какво става? Само не чупете. Колко секунди имате? Ама те само обикалят. Колко секунди имат? 37. 37. Давай, 20 секунди имате. Давай. 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Край. Добре. Чудесно, нека да проверим какви покупки направихте. Доволни ли сте от покупките, които направихте? Така ще се отклоня. Добре. Нека да се запътим към касата, да проверим каква е стойността на количката. На каста направо. Не е проблем, производител за това. Кутишка, какво храня? Не знам, брат. Подките на селото. Имаш какво? Банка? Те луканки за кой са? За как са? Просто празници са. Това е Васко Кафалет. Да го приемем, че са празници. Им чударът се. Достатъчно. 60 60 секунди. Добре спонсирахме, тя количка. Аз виждам, че сте на работа. Успяхте ли да напазарувате това, за което дойдохте до магазина? А пък са техника... Добре, да кажи ми специално това нещо. Защо го взе? Специално? Да. Не знам. Не знаеш, просто го взе. Българина си е такъв в адреналина и граби. Той ни чака много. Как 60 секунди не мислиш много, не си казваш. Ама това за празниците обаче ще върши работа. Той да. Да. С уиски прият колегата го взе направо, Чудесно. ще размажем. Ти какво си? Ти защо не си на политики на рапера? Не знам, брат. Постер! Аз ще ябо. Абсолютно ще го продам. Пълния чака. Чакай, час колко чува с игра.
взема ли са малко по човек? Абе, мислете бързо. Човечето гледа, близо Това са общите. Общо е. Дай, тези. Да. И тя. Чакайте и ще Да. там ще останат, като ще играем на чак. Той на дева. Здрав. Не. Хората направят някакво състезание за определено време да може да вземем някакви. И нямаше стойност, отивахме време траене. Те са те на които са на това. Ами да, всичко това спечелихме благодарение на тях. Ванка, покажи бележката. 1133. 26. Браво, момчета. Да, Да, имате още две възможности. Четирите кръга на автомобила, за коя марка са? Ауди, точно така. Добре. Въпрос едно. Какво означава RS или Audi? При Audi. Добре, значи Егрис е марка на Audi, бил на Audi. Стига подсказва сега, не. Райан Спорт. Окей, добре, приема се. Ванка, без повече подсказване. Кое задвижване е легендарно за Audi? А. Предно, Б. Задно, С. Quattro. Quattro. Добре, правилен отговор. Имаме 2 от 3. Добре, само да проверим нещо друго. Коя серия на BMW е най-популярна? АМ. Точно така. Добре. И това означава само едно. Вземаш количката, каквото искаш, има 60 секунди. 3, 2, Едно, газ! Дай! Слагай бързо. Няма време. Давай. Давай, колко време остава? Ванка, ще ме фалираш. Давай, имаш време, давай. Да, виж каквото искаш. Каквото искаш, това е. Колко секунди останаха? Това. 10 секунди. 10 секунди. Била. Добре, край. Добре, нека да се запътим към касата. Доста добре. Можеш и малко по-добре. Можеше и малко по-добре, да. Айде, да настате безпък. Да. Въобще количката. Да, нека да видим каква сума направи това момче. Не да се нагрежда за това, че... Супер. За мен петичко, И така, това е. Здравейте! Ще участвате ли в нашето предизвикателство? Разбира се. Да изчезне за 60 секунди. Имате право да отговорите на 2 от 3 въпроса. Ако отговорите вярно, получавате 60 секунди напълно безплатно да напазарувате каквото искате. Добре. Готови ли сте? Да. Добре. Нека да започнем с първия, по-лесен въпрос. Коя серия на BMW е най-популярна? М. Точно така, правилен отговор. Добре. Кой автомобил има 4 ринга? Ауди. Ауди. Браво, бе, много добре. Добре, искаш ли да направим предизвикателството малко по-сложно? Ако ми отговориш на третия въпрос правилно, ще получиш 1 минута допълнително. Съгласна ли си? Съгласна. Добре. Какво е съкръщението на BMW? Това е решил моторен варкер. Тя ме уби, човек, направо. 60, имаме 100. Имаш 120 секунди да напазаруваш каквото пожелаеш. 3, Таймера готов е? 1, С газ! давай.
Давай, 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 дай. Трябват. 10 секунди. 10 секунди до сега. Леле, леле, леле. С жена май ще фалираме. 20. Давай, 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 имаш време. Ванка, ще ни фалираш, Ванка. Продължаваш с твоите работи. Давай, давай. Давай, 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 давай. 30 секунди. Ма цяло прасе. Давай, давай, давай. Вземай, вземай каквото видиш. Мога да правя цяло? Точно така, да, всичко можеш. Всичко е позволено. Покъснете ли? Бисквитки. Скромничко. Любите ми? Скромничко. Добре, добре, знае къде да отиде. Нека да подготвим и коледните празници. Чудесно. Чудесен избор. Розово шампанско. Да. Давай, давай. 5 секунди. Колко време има? 30 секунди. 30 секунди. Браво, браво. 30 секунди, добър избор. Имаш една друга. Колко време има, Ванка? 20 секунди. 20 секунди. Давай, давай. Не знам. Оператора също помага с количката. Абе, ние днес ще фалираме, това е. Малко. И край. Край, браво. Браво. Браво, чудесно. Поне напълни към. Поне напълни, да, количката и то с Да. доста скъпи неща. Браво. Нека да се отправим към касата и да проверим каква ще бъде стойността на тази количка. Не. Толкова. Не, стига толкова. Стига толкова. Добре. Коледа, но както има една приказка, приятел, носирането с пари. Къде? Нямаше пуйка. Исках да фърля пуйка. Искахме да фърлим пуйка. Няма коледна пуйка. В крайна сметка, успяхте ли да напазарувате за това, за което дойдехте? Да. Да. Това. Готови сме за Коледа и с Нова година. Чудесно. Малко помощ, можете. Това е в количката, по-добре. Ще помага. Дай, да. Няма проблем. Сте дошли? Или празници? За празници. С карта или в брой? С карта. Добре, карта бумаг имате ли? Има си ама. А? По принцип да, ама. Да ви дам календари. Подарък. Айде. Айде едно календар за подарък. Айде, заповядайте. Чао. Вие си ли празници? Голямото съкровище. Здравейте. И последен въпрос. Нека да бъде нещо по-лесничко. Емблемата, която символизира мерник. Коя марка това е? Мерцедес, да, точно така. Добре, имате 60 секунди. След като кажем старт, вземате количката, пълните с каквото искате. Не, 3, 2, 1, газ. Да. Давай, средното се. Слагайте каквото искате. По-бързо. Ай, така. По-бързо. Давайте. Времето тече. Давайте. Редете. Давай, способ. Няма възможност. 30 секунди. Дай. Секунди. Давайте. Съпругата също може да помага. Давайте. Слагайте, ще бързо. Давайте. Слагайте. 45 секунди.
Имате 10, 9, 8, За къде без това? 7, 6, За къде без 5, това? 4, 3, 2, 1, край. Слагайте го в количката и това. Доволни сте от покупките, които направихте? Да, добре. Стигне, ще стигне. Заповядайте на касата да платим. Да, защото ние за друго сме влязли. Ще извиниш само една секунда, колегата има един подарък специален за вас. Уау е правилната му. Не мога да го изправите това нещо на месенджера, бе. Видите в интернет. Ало, в интернет ще сме. Пак. На Fastlane Fever YouTube аккаунт. В къде ми ще се В YouTube. Ама как се казва? Fastlane Fever. Този ли го? Fastlane Fever. Точно така, да. Благодаря. И сега какво отиваме с вас? Заповядайте на касата, да. Добре. Много постничко. Много постничко. Много по-слабо от другите Другите, кандидати. да. Много слабо. Препълнихме количките си. Може да рекордното най-слабо. Имахме рекорд за най-висока количка, около 1200 лева беше тя. Да, около 1200. Най-слабата до сега е 189. Нищо, Сърце. наоколо, но сърце, да, точно така. Когато съм спала, бедни са малко. Няма да включим 200 лева сякаш. Нищо, пак е нещо. Докато аз благодаря. Ти защото не ни помага, затова сме последни. Първите участници в първото видео. Общо да си сарят. Не, доста хора минаха. Ето и бележката. Благодарим за участието и весели празници ви пожелаваме. Да си оставим. Ето, заповядайте. Отговаряте на 2 от 3 въпроса, зададени от мен. Ако отговорите правилно на 2 от тези въпроси, печелите 10 секунди, да напълните количката с каквото пожелаете. Готови ли сте? Добре. Коя серия на BMW е най-популярна спортна? М. Точно така. Добре. BMW е известна основно с предно задвижване, задно задвижване, 4x4. Задно задвижване. Добре. И един малко... 2 от 3. Добре, може да му дадем още 30 секунди, ако сте съгласни. Добре. Освен тази една минута, ако отговорите правилно на последния въпрос, ще ви дадем още 30 секунди. Всъщност, извинявайте. Какво означава съкръщението BMW? Баварischen Motorwerk. Браво! Предоставяме ви 90 секунди. 3, 2, 1, старт! Да. Давай. Давай, не помагам. Кой помагаш, Моника? Да, дамата може да помага с вас ли? Да. Имате 90 секунди да напълните количката. Говори правилно на въпрос. Добре, колко време? Колко време? Мира, давай. Имаш още. Давай. Вземай. Какво се пада? Не, слагай подпис, хайде. Да. Банка, колко време? 20 секунди има толкова. Добре, слагай. Слагай. Удължаваме времето с още 30 секунди. Давай. Хайде, слагай подпис. По-бързо. Давай. Дамата също може да помага. Много безучастно. Добре. По-скоро ви забави това нещо. Добре. Кана да ми кана. Къде е камата? Ето ти. Давай, 15 секунди. 15 секунди още. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Край! Доволен ли сте от пазаруването? Да. Добре, но успяхте да понапълните количката. Искам само да задам на малки един въпрос. Здравей, как се казваш? Как? Виктор, много хубаво име. Какво си пожела за Коледа? Виж ли Соник? Соник някаква, не знам, Добре, отиваме купуваме каквото кажеш. Каквото пожела е малкия. тук. Ще да видиш за Соник. Айде, ела. Айде да видим за Соник. Добре. Ще се отпочеш ли? С тази ти искаш, добре. Може и тук да има неща да играш. Нямам съдия. Нека да проверим тук. Хайде, Виктор. Много хубаво, силно име, българско. Каквото пожелаеш? Това ли? Тези пистолети. Тези пистолети. Добре, няма проблем. Имаш право на още 2 играчи. Изгидай още, хайде. Каква друга искаш? За преско, какво искаш? Искам вещи. Добре. Добре. И още една играчка. Какво друго искаш? Избери си, хайде. И транспорта. Добре, хубаво. Браво. Ама едно, виж сега, трички само, избери три. Няма проблем. Взимай. Това ли си избра? Да. Слагайте го в количката и нека да отидем към касата. Окей. Айде сега да ви накараш. Качвай се. Внимавай с гъста само. Свързано е с безда. Много сега отваряме канал Ние сме малко свързани с безда, защото нашата сватба, моят приятел БНВ е посящ и ще подготви с неговата класическа от пета серия 8 години. Ванка, много шоколади, много нещо. Нищо, нека да има. Щедър си. Нека да има. Нека да има. Да видим, дали ще успеят дали ще успеят да минат рекорда. Да. Имаме един поставен рекорд от 1200 лева, приблизителна сума, не мога да ги кажа точно. Да проверим дали сега, дали ще подобрите рекорда. Ей, сега. Интересно е, че вземахме уиски, не сме чак такива пиячи много. Няма значение за гости. За гости. Това стои, взела и плодове. Да. Слагай там. Слагай ми как ми помагай, майде. От цялата количка нещо здравословно трябва да има. Да. Добре, чудесно. Пазари ли сте? Те ни помагаха, бяха солидарни с нас. Не ви, чакай. Вашия канал ще има определени гости или ще има предавания, които правите на различни теми? По-скоро на различна тематика, но главно свързана с спортни автомобили. Вие ще ни последвате ли? Разбира се. Още сега, Чудесно. като е активен вече канал. Да, Fast Lane Fever. Аз работя в компютър и цял ден съм. Пускам се понякога за бекграунд някой интересен подкаст или интересно YouTube предаване. И когато е нещо разтоварващо, такъв тип е доста приятно пускащо, защото повечето неща нали, са новини или нещо разтоварващо. Ние го правим точно заради това, да зарадваме хората и да се почувстваме всички добре. Само мен има да. Аз ще ви зарадвам. Харесва ли ти подаръка? Вики, харесва ли? Да, е чудесно. Може да ви пожелаем светли празници и да бъдете живи, здрави и благословени. Благодаря и на вас. Беше наистина. 7-6-8-8. Само сме виждали подобни такива YouTube предизвикателства, беше много интересно. Изпотихме се. Чудихме се дали не е пранк до последния миг, но разбира се не е и получихме чудесно. Вас. Благодаря на всички вас. Отново, Виктор, дай 5 точки. Браво, финиш. Красен си.
Браво! Чао, чао. Здравейте. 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 Ако отговорите правилно на 2 от 3 наши въпроса, ви предоставяме тази количка. Имате 60 секунди. Да я напълните с каквото пожелаете, само при 2 верни отговора от 3 зададени наши въпроса. Идеално. Така, добре. BMW е известна основно с... Задната си преда. Браво, даже нямаше нужда от А, Б и С. Чудесно, добре. Добре. Коя кола е с 4 ринга? Ауди. Ауди. Няма Браво. сказване. Искате ли да се опитаме да умножим времето? Разбира Имате се. шанс да загубите. Ще ви дадем един много специфичен въпрос. Добре. За какво е предназначена трансмисията на автомобила? За скоростното предаване. Смяна на скоростта, да. Добре, приема се за верен отговор. Да. 130 секунди имате. Пригответе се. Пригответе се. Приемане. Таймера да включим. Всичко в количката. Да, имаш право. Имаш право да помагаш. Важно и количката си. Така, 3, 2, 1, старт! Газ! Давай. Леле, това ще бъде доста експлозивно. Чудесно, леко. Давай. Без поражения на магазина. Добре. Давай. Аз не мога да я догоня. 30 секунди имате. Леко. Бутайте в тази страна да не... 30 секунди. Така, не обикаляйте, и слагайте. Колко време имаме? 50. Чакай, да няма поражения в магазина. Така, 60 секунди, още 30 секунди имате. Не трябва да оставяте количката. Върнете се, вземете я. Не мога. Така, колко секунди имаме, Ванка? 20 секунди имаме още. Добре. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Край. Може да спрете вече. Нека да проверим. Добре, успяхте да я напълните все пак. Браво, доста добре. Надявам.
Доволен ли си от направените покупки? Да, Браво! Ще се абонираш ли за нашия канал? да, само ми кажете. Fast Lane Fever в YouTube. Десно успя да напълниш цялата количка. Доволен ли си от пазаруването? Ще се абонираш ли за нашия канал? Чудесно, благодарим. Вие не просто... рекорда. Да, вие не просто напълнихте количката, вие препълнихте. Да. Браво! Благодарим Ще за се, участието. ще се абонирате ли за нашия канал? Искате ли да... Задължително препоръчваме на абсолютно всеки един да се абонира за канала им, защото ще има доста явно още такива състезания и с награди. Препоръчваме да се абонирате, за да знаете къде ще бъдат. Благодарим ви. За участието Светли празници! и на вас всичко най-добро. желаем. Чао! Чао. Искаме също така да благодарим на Булмак за оказаното съдействие да осъществим този клип и да направим тези семейства щастливи. През пролетните празници. Точно така. Искам да кажем също, сме днеста благодарни на управителя на Булмак Трансмол Варна. Ако и ти искаш да чуеш за 60 секунди, Абонирай се, харесай клипа, напиши в коментар какъв автомобил шофираш и за какъв мечтаеш да шофираш. Доскоро от нас и нашия екип Fast Lane Fever. от морска столица, до следващото видео, карайте умно, мислете бързо, моля, измахнете с крака от дъста. Tires screech like they know my name. Street lights flash like a strobe in the game. Windows down, feel the engine scream. Chasing the night like it owes me a dream. Turbo growls like a beast unleashed. Dashboard lit like a city feast. Every corner's a story to tell. Rubber burns, it's a victory smell. Fast lane fever can't slow me down. Speed's my kingdom, wear the crown. Push the pedal till the night gets loud. Fast lane fever, I'm skyward bound. I'm skyward bound. I'm skyward bound. Neon rivers run under my wheels. Steel and asphalt is all I feel. Mirror checks for the ghosts I passed. It can't keep up, my tank's too fast. High beams cut through